една много важна за нас тема и не, като, не само като община, но и като град, е запазването на нашите дългогодишни занаяти в Стария Добрич. През изминалите месеци министър Сачева и Министерството на културата успяха да подсигурят 100 000 лева за подпомагане на занаятите и по-конкретно подпомагането в състояние на пандемия. До момента има подписани 20 договора, всеки един на стойност от 5 000 лева и съответните занаяти ще разработват програма, за да могат да привлекат децата на град Добрич и те да се запознаят по-подробно с тези занаяти. Отварям една скоба и искам да кажа, че ние като община ще направим кратки видеа в следващите месеци за всеки един от тези занаяти, за да можем, разбира се, по възможно най-добрия начин да промотираме това, което имаме като наследство. Започвам също с думи на благодарност към кмета Йорданов за това, че много бързо успяхме да организираме действително работата по това, средствата от страна на правителството да бъдат отпуснати и да можем да подпомогнем занаятчиите на Стария Добрич с средно около 5000 лева на занаятчия. Тук около 20 души ще получат тази помощ. Общо 400 000 лева отпусна правителството за запазване на занаятите в ареалните етнографски комплекси в Стария Добрич, в Етъра, в Самоводската чаршия, в Велико Търново, Златоград и в Пловдив.